Ето ги и моите бучета. И моя тим, Дем Съксес. В Гатвик. Гатвик. Капак, APH. Сформира се екипа за Лимо сервис, Ама сервис, Стреч, Лимо и за Тур, Караван Тур, Мото, Мотовей Тур. По западното крайбрежие на Франция, Португалия, Испания, Южна Италия, Южна Франция, Италия до Сицилия. Ето го и моето гуше. Ето ме мене на фона. И третия бизнес с драйва тим е Bus Company in Jamaica. С Даниел, Анди, ми, Коста, Сайпрус, Петър и всички останали. Стоп!